Ето 1 юли, Сан Франциско. Няма нищо общо с лятото. Часа? Часа колко е? Към 12 на обяд. Часа е към 12 на обяд. Независимо от това обаче. Там, тати, там! Към мъглата! Чакай да снимаме мама с лятното облекло. Къде е там? Ти дигаш ангели? Те скриха Какво? гледката, Камила е в трус. Нищо. Айде скри гледката. Тук в ниското видимостта е малко по-добра.